Сега бейте на всички, ще правим лимоново предизвикателство с ето този човек тук. Майка. Нека да започваме. Това го правихме и с братовчетка ми, нали знаете лимон. За референдум. Добре, давай. Взимай си нещо. Няма. One, two, какво е вкусно? Кисел. Кисело. Ма смучи го. Не се прави така, бе, брат. Трябва да го сдъвчиш сега. Бате, тук си го слагай и няма да цапаш и другите. Виж как, като го смучиш го, сдъвчи малко, да ти е по-кисело, защото така и аз мога да го закапай. Хора, само да припомня правилата, който направи по-тъп фейс, губи. И накрая ще има... едно наказание. Знаете. Ако сте гледали миналия клип. Не. Да се шибаме с колана. Чакай, донесъл съм си вода и бомбони. Весни бисквити. Супер. Вода. Почва. Дъвчи сега. Моето отмина. Сега е така ви. Скъсай го. Скъсай го със зъби. Ще си взема. Нещо много верно, бе. Аз ще спринга това един бомбон вече, защото... Аз ще си отхапа. Ама не са като прикати, защото те горчаха там. Те там бяха горчиви прикати. Айде се. Ама виж как, Данка. Като го отхапеш, сега късаш. Да ти е по-кисел. Хайде, почваме ли? Вземи си това, че е по-дебело. Бате, аз не ги къса. Но защо? То така с правилата. Айде. Айде. Ма ти направиш 100 пъти тъп фейс, аз не съм, тъй че ти губиш. Аз отказвам, не мога да поглъщам повече. Не. Добре. Човек. Какво? Не мога да поглъщам повече лимони. Ти не ги гълташ, а ги смучи, бе, брат. Опа! На някой му пада батерията. Сега. Ще да си махна тия. Бате, аз се отказвам. Айде, още малко само. Още един път поне. Айде, още един път само. Да е по-интересно. Искаш ли от това? Аз не съм от такова. Какво? Ето. Добре, айде. Махни си костилката, де. Костилката. После е така. 3-2-1. Не мога. Но пък е вкусно. Ти губиш, направи под тъп фейс. Това става още по-рано, бе. Бате, ти направи под тъп фейс.
Добре, сега какво ще е наказанието? Големия лимон. Добре, хора, ще се върнем, когато и измислим скапаното наказание. Наказанието. Младите. Наказание. Не знам какво по-напред да направя. Още ли? Още. Още 5 пъти. Колко? 5 пъти. Ти го бъдеш. Аре още 2 пъти. Айде, едно. Аз съм болен от инсулин. Ще знаеш му. Става, нали? Казвам следващото. Айде. Още 3 пъти. Пий вода, бе, идиот. Седми. А той е пуснато, аз мислех, че е на пауза. Окей, хора, надявам се да ви е харесал този клип, да ви е било забавно и ще се видим в следващия. Чао, чао!